Ако гаджето ми не ми подари това за Свети Валентин, ще му издърпам ушите. Правилно, Маруся. Здравей, Максим. Значи нямам нужда от твоята Валентинка. Искам бяло кученце с обици на ушите му и тогава ще ти подаря Валентинка. Разбра ли, Жужа? Какви обици? Настя, ти нищо не разбираш. Толкова е модерно сега кучетата да имат обици на ушите. Схвана ли? Жули ти какво поръча? О, Настя, нищо! Каквото подари това? Разбра ли ме? Обади ми се, когато намериш кученце. Чао! Жули, аз си поръчах голям букет от рози и много сладкиши. Хайде, пожелай си ти нещо. Каквото ми подари това, нямам претенции. Маруся, чули? Боже, Жули, ако бях на твое място, щях да си избера много подаръци. Утре ще ти подърсим гадже, което да ти подарява подаръци. Маруся, защо ми е гадже? Имам да уча, заета съм. Патрик, обещай да не казваш на никой. Няма да кажа на никой. Станах любител на насекоми. Какво? Какво е това? Няма да кажеш на никой, нали? Няма да кажа на никой. Аз обичам мухите. Артем, защо мухи, а не пеперуди, например? Патрик, какви пеперуди? Мухата е много умно създание. Една пролет влезе в стаята ми и още е там. Артем, как живее в стаята ти? Как я храниш? Патрик, лут ли си? Една капка подсладен чай и е щастлива през целия ден. Боже, а това ли е мухата, която живее в стаята ти? Да, Патрик, тя е. Кръстих я Жужа. Нарисувах и даже портрет. Къде е тя? Изтича натам. О, Даяна, изчакай! Измислил си име ли? Патрик, ти нищо не разбираш. Когато не мога да заспя, тя лети към мен. Каца на възглавницата ми и започва да жужи. А аз заспивам от жуженето й. Боже, Даяна, не виждаш ли, че говоря? Намачка ми портрета на Жужа. Артем, добре ли си? Да нямаш температура нещо? Не, Патрик, добре съм. Мухата е най-добрият домашен любимец. Боже, Яна, бутна ми портрета! Жужа, извинявай. Утре ще ти нарисувам нов портрет. Да, Артем, съчувствам ти за домашния любимец. Аз имам куче. Боже, накъде да бягам? Натам! Къде е тя? Горе ли? Толкова ми писна от Яна. Както иде, всичко ще стане както аз искам. Даяна, намерих те! Скоро ще бие звънеца! Излез да се разберем с добро! Да, бе, ще се разберем с добро! И така, да е, всичко ще бъде както аз искам! Добре, Даяна, разбрах! Всичко ще бъде както искаш! Спорът с теб е безполезен! Излез да се разберем с добро! Ще се разберем с добро! И така, да е, всичко ще бъде както аз искам! Яна, разбери, че няма да си променя решението! Разбрали ме? Предлагам да се откажеш, защото така или иначе ще стане както аз искам. Не, Яна, ще бъде както аз искам. Идеята ми е да организирам парти за Свети Валентин. Разбрали ме? Не, Даяна, защото... Да, момичета, това е моят домашен любимец, Жужа. Мисля, че е полудял. Слушай, Артем, смени името на домашния ти любимец веднага, защото ще имаш проблеми. Боже, момичета, някои са откачили. Едни имат нужда от бяло куче, на други има достатъчна муха. Артем, изхвърли тази рисунка и не се сърди. Няма да предам домашния си любимец. Утре ще нарисувам друг портрет. Добре, Артем, щом гледаш мухи, не се доближавай до нас. Да, махай се тук с мухите си. Писна ми от вас. Артем, Артем, чакай! Виждали ли сте Даяна? Търсих я навсякъде, не отговаря дори на телефона си. Не, Дима, не сме я виждали. Патрик, какво не е наред с Артем? Артем нещо полудя. Добре. О, момичета, здравейте! Виждали ли сте Даяна? Да, видяхме я. Играят на гоненица с Яна. Тичат горе. Добре, момичета, благодаря. О, Диман, здравей! Виждал ли си Яна? Не съм, и аз търся Даяна. Писна ми вече от Яна и телефона си не вдига. Момичетата казаха, че с Даяна играят на гоненица горе нещо. Не ми харесва тази гоненица. Яна! Даяна, Даяна! Яна! Даяна! Яна! Артем, вероятно са в салона. Даяна! Боже, Яна!
има? Пусни ме! Даяна, няма да се измъкнеш толкова лесно. Пусни ме! Знаеш ли какво, Яна? Дима, пусни ме! Всичко ще бъде както аз искам! Не, всичко ще бъде както искам аз, Даяна. Дима, пусни ме! Няма проблем, Даяна. Ще се срещнем пак в другото междучасие. Слушай, Яна, ще те размажа на плочките! Просто не ме познаваш. Ще ти покажа аз, Даяна. Да, бе, разбира се, ще ми покажеш. Ще ти покажа аз, разбрали? Е, момичета, успокойте се! Боже, не е хубаво да се биете! Знаеш ли какво, Дима? Тя започна първа. Знаеш ли какво иска да направи с приятеля и Артем? Иска да плагиатстват нашето парти за Свети Валентин! Даяна, всъщност аз измислих това. Да, разбира се, аз го измислих. Даяна, аз измислих това. Яна, остави ме на мира. Боже, гордея се с Яна. Е, Артем, успокой се, Даяна е по-готина. Видя ли как се бори с Яна? Боже, Даяна, срамно е. Ти си момиче, да се биеш не е хубаво. И какво от това, че съм момиче? Яна започна първа. Знаеш ли, тя иска да съсипе нашия празник, който организирахме за Свети Валентин с теб. Тя плагиатства нашето парти с приятеля си Артем. Така или иначе ще си направим партито по-хубаво, защото го измислихме заедно. Приятели, имам домашен любимец, Жужа. Това е много смешно. Даяна, какво има? Защо си я натичахте из училището? Дима, защо крещиш? Заедно ли сте? Да, заедно сме. Приятели, представете ли си? Помните ли, че с Дима искахме да организираме празник за Свети Валентин? И знаете ли какво? Яна е разбрала, че искаме да направим празник за цялото училище. И сега тя иска да го направи вместо нас. Боже, за това ли се караш с нея? Да, Настя, за това. Биеха се в залата. Даяна, не се ли срамуваш от себе си? Знаете ли какво? Писна ми от тези 10 г и от Яна. Слушайте, приятели, имам идея. Приятели, не ме изслушахте. Станах любител на насекоми. Артем, излез! Жужа, каква ти е идеята? Знаете ли какво мисля? Нека цялото училище гласува кой да организира партито. Даяна и Дима или Яна и Артем. Да, Жужа, права си, защото с бой няма да се реши нищо. Тази идея е добра, но нали знаете, че 10 г ще се заинятят и ще кажат, че те ще организират партито. Това е наистина страхотна идея. Нека цялото училище да гласува коя двойка да организира партито за Свети Валентин. Добре, приятели, аз ще събера гласовете. Да, Жужа, браво! Приятели, ще подаря валентинка на Жужа за Свети Валентин. Еха! Артем, Жужа знае ли? Как може да знае? Това е домашен любимец. Боже, не го питайте нищо. Той говори само за домашния си любимец Жужа. Приятели, ударих я толкова пъти, толкова много. Трябваше да видите. Ритнах я с десния крак, а тя ми отвърна с левия. Аз я праснах с юмрук и после тя мен. Беше такъв бой. Ей, Яна, успокой се. Какво значение има това за партито? Така или иначе ще празнуваме заедно. Какво е значението ли? Ами, Артем, ние ще го организираме, защото сме най-готините в това училище. Така че започвам да бия наред. Ще ги влача по пода и каквото е необходимо ще направя. Яна, успокой се. Не се бия отново. Ти си момиче. Аз трябва да се бия. Яна, имаш право. По-готини сме, ние ще организираме партито. Виждали ли сте домашния любимец на Артем? Мухата Жужа. Патрик, стига с тази муха. Ще продължим другото междучасие. Така. Трябва да измисля нещо, така че 10 г да гласуват за 9-я. Точно така. Нека гласуват за Артем и Жужа. Така ще се съгласят със сигурност. Здравейте, приятели! Здравей! Жужа, дойде да защитаваш твоята Даяна ли? Не, приятели, не ме интересува Даяна. Имаме друг проблем. Нашия съученик Артем има домашен любимец и всички му се смеят, защото е муха. Артем, чули? Мисля, че Жужа харесва домашния любимец на Артем. О, вау! Ако сте готови да подкрепите Артем и неговия домашен любимец, напишете 9А. Приятели, нека наистина подкрепим домашния му любимец. Щом харесва мухи, да го подкрепим. Хайде, да го направим! Да, хайде, приятели, нека го направим. Ще бъде наистина добре. Хайде, Маруся, пускай Лейла, Патрик, Артем. Хайде, Яна. Благодаря ви, приятели, че подкрепихте Артем и неговата муха. Охо, ще продължим ли? Не мисля така, Яна. Цялото училище гласува. Смисъл? В буквален смисъл, Яна. И така, Яна, тук е написано кой ще организира празника на Свети Валентин. И това е решение на цялото училище. А, чакай малко. Прецакаха ни. Хайде всички да броим гласовете. Добре.
Жужа, шапката. Всички гласуваха. Сега ще разберем кой ще организира празника. Добре, взимам първия глас. 9А. Значи не гласувахме за муха. Да, всичко това измислите на Жужа. Боже, разбрах какво е станало. Ще им развалим празника. И така. 9А. Няма да повярвате, но и при мен е 9А. И аз имам 9А. И аз имам 9А. И аз имам 9А. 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 Артем, направи нещо. И какво да направя? Цялото училище вече е гласувало. Решено е. Свети Валентин е за нас. И аз вече нарисувах Валентинка за моята Жужа. 9А. 9А. И последно. 9А. Ура! Вече всички сте разбрали кой ще организира партията за Свети Валентин. Свети Валентин за 9А. Ура! Приятели, абонирайте се! Опа! Приятели, абонирайте се за канала! Харесайте и натискайте камбанката! Чао на всички! Чао на всички!